И, дами и господа, намираме се в Лондон. Времето е прекрасно, температурата е идеална, корабчета минават, стое, стръгачи, хора, животни и гледам към цвета. Там отзади имаме Венското търкало и Бакингамския дворец. И горе над Венското е един самолет. Там е хеликоптер. Къде това хеликоптер на кралицата ли е? Да, Идва ли? Идва, да. Добре. Айде да видим кралицата. Така, сега ще видим обичайния трафик по крайбрежния буливард. Турботрафика. Още трафик. Ръчи. Хората бягат, бе. Някои колите му се карат. Бягат няколко колета има. Да. Корабчета, гала вечери, премиери. Щиряка. Колета минат. Колета бясно минат. И така е. Катеричка, бе, хора! Как се вика? Цвета храни катеричката! Как не снимам? Как се вика? Качи! Как се чеши? Не, се свърляй. Тя ще не е гладна. Аз всички това е кадри, защо... Как ще не се тук? Дай. Горния слой вече почти го влизваме. Голямо крило. Айде, дигнеш малко нагоре, де. Не знам по-бока. Да. Малко повече се вижда. Оп, дуса. Когато ще падне ли? Крилото го прави като огледалото на заска на първа. Самолета го снимам в момента. Само самолете. Там гледаш колко облаци. Излизахме се нагоре. Нещо да кажете? Не издържа. Последни данни. Имаме книжка. Имаме и... И други работи. Антон, къде е Антон? Антоне, къде си ла? Антон не мога да гледа от тук. И той ще се покаже. Първият бяг от Исландия с ниски облачета. Аз говоря на другите. Дома сняга е. Да.
Берия, там. Коло. Кацаме. Що е симата величина? Оп, писта. Подминахме я. Оп, попадаме. Оп. Много сме бързи. Тъчдаун. Бах, момента в Исландия сме. Да. Сега трябва да учерваш. Чай да вземем багажите. Там да ти спота пчета вече. Дами и господа, исландското летище. Забележите просто за какво става въпрос. Чакаме 3 часа, багаж няма и това са вече става пети полет, да няма багаж. Това да кажем просто. Ако си мислим, че България е зле, може да бъде и по-зле. Минават чанти, никой не ги взима. Дори може да е най-зле, както тук. И да носи им багаж някой ден. Ако видим, ще почепим една ракия, защото тя е вътре. Сега сме по средата на нищото. Чайчето. Голям мега облак. Но не да напере. Ние да кажете? Гледаме камъни в момента сега, защо напред си? Да, пречим да гледаме камъни. Се чувствам се като на перпекол. Някой овче няма да скочи пак от някъде козле. Да ни скачат като глава. Добре, няма. Как се кажеш това тук, бе? Манджури, Джуманджи. Джуманджи, да. Тук сме в един тектонски разлом, където се разделят континентите и те е страшна. Яко камъни. Това е едно като каньон. Пътечките навсякъде са избарани като за инвалиди. Ход. Облака на гони. И тук ще се снима обаче. Тук е едно малко водопадченце. С една супер някаква кристалност водица. Леле. Романтика. Там каква е зеленичка. Още едно малко водопадче. Ще да видим какво стана с големия водопад. Тук не може да се минава. Има навсякъде въжета да не ходят монахите по родните камъни. Дами и господа, китното водопадче Броар Фос. Абсолютно неизвестно, няма грам човека на него. Само 7 пъти обръхахме пътя, но всичко е наред. Прекрасна пътечка от едно забутано селце. Бахте синята вода, такова нещо не може да съществува. Тия са по-пълнят вътре, с прах за пране ареоли.
И голяма бара. Ги само как се разлива. Мали. Това от всяка тече. Айде, това беше джакпота с този водопад днеска. Яко! Яко! Назад. Зън първото исландско назад. Антония, запай. Не се издържа. Зън. Сега ще... Ай, отиди. Дами и господа, това е смъртта. Вижте какво става тук. Земята пуши. Въздуха изгаря и дявола излиза изпод долу. Бъдещи в Исландия. Тук виждаме малкия гейзер. Тук дали иззигва, никой не знае. Но доста жизнерадостно бълбука. И дими. Да. О, вау! Вау! Това направо избухна. Да, даже седи още в момента. Чакам една снимка. Мали! Колко ли ден си там? Вау! Ама просто динах каквото да пак, това гръмна. Да го дигна пак. Обаче там тия колеги седят с статива. Не го видят. Може ли да писам? Там заре гледката е доста скучна. Просто някаква земята там пуши и дими и съска. И бълваски пушаци. Ама тук е това гейзерче. Няма да ги се поставя там. Вау, това... Даже няма 8-10. Взе, че пак гръмна. Ебао, майката. Гръмна като за последно. Там колегите обгазиха ли са? Айде, вземи ти. Иде псовата. Така. Значи там структура тук що е стигна. Второ гейзерче, което се казва Блеси, което не знам точно какво представлява, но има дълбока дупка навътре и надолу. И до него има нещо много синьо. Ето така. Значи от тук се едно попаят ареатичен прах за пране. И с такова синьо нещо не мога също. Очи мирише. Това е много интересно. Антония, си да помагаш, докато си в цялата мъгла. Добре, няма да махаш повече ти. Никой маха не повече от него. Там структура се пуши. И ще им повече след малко. Дами и господа, не издържам да направя една много 100 градусова панорама от върха над гейзерите. Там долу засъди трацори земята, издишва седни газове и тук много хубаво сме на един връх. Това на рекичка, много слушна.
отиде и до свърх. Чакай, че се скача на него. Там също се потава. Ай! Също какво ще прави, не знам. Арева! Чакам някаква 5 дена. Както и да е. Закачването на лекия връх от 250 метра. Елевация между не е голяма, понеже долу е къде, не е много. Хъц! България ще да си има репер. Тук няма. Вижте, какво сме месета.